Според Ернест Хемингуей, всичко, което не е до морето, е провинция. В такъв случай Бургас определено не може да се нарече провинция. Черноморският град се развива с бързи темпове. Навсякъде се застроява, около него заводи и предприятия не спират да работят въпреки икономическата криза. Какво обаче мислят за града си едни от най-видните представители на Бургас рибарите? В един от необичайно топлите за февруари дни, Здравко Ненов, пенсионер и рибар, не сподели вижданията си за родния му град. Символът на Бургас, да, хубав е, но моста не е добре. Ето, плочата, например, е затворена вече една година. Всичко е разрушено. Железата са излезли от това, бетона се е разрушил. Опасно, затворва се го, но има деца, които постоянно се катерат, се качват. Също на Бургас, за да сме се и за казиното. Колко години беше емблема на Бургас и това казино. Ресторанта и всякакво има тук. Не знам, пак се борят, кой да наделее, кой да го вземе. Парзалката долу. С години не работи. Комините да я видите, дубки. Да не говорим за фрегатата. Да не кажем за фрегатата. Направиха там и ни ровове, и ни скупи. Не знам дали знаете за Поморец, там си направиха хората апартаментите. От общинския съвет миналогодишни на Йоан направиха си там, взеха си апартаменти, разжириха в градинките и това си е тяхно. Част на собственост. Утре ще сложат и оградката и ще напишат част на собственост и никой няма да може да мине. Вижте новия плащ, хода там, всичко е изоставено, всичко е начупено, всичко е... Нищо не застопанисва. Нищо. Въобще плажа е на капанчетата никнат тук. Плажа мръсен. Плажа е, да не говорим. Започнаха солниците да правят пътя уж и го спряха. Какво щяха? Щяха да го разширяват, обещаха. Кмета обеща, че ще правят велоалея до Сарафово. Събореха там оградата, която беше между шосето и пясъка, а сега вече няма нищо. Тъй си остана. Бургас нищо не. Какво на Бургас? Нали гледа, че всичко отива за София? Всичко отива за София. Всеки ден край морето, един ден е два дена живот отгоре. Развиващ се Бургас като че ли губи от едновремешната си магия. Време е да обърнем внимание на това, което се случва с морския град и да го съхраним.